има ли нужда от спортен директор в ЦСКА в момента? И какво би свършил той? Кому би бил полезен? На треньора, на скаутите, които вече ги знаеме, нали, Мето и Ради Здравков, на новия директор, на собственика. Но той какво би свършил този спортен директор? Повече от това, което могат тези взети заедно да свършат по най-добрия начин. А защо до сега не се е появил господин Папаски? Това си е лично негово право. Той решава. Той да излезе пред камерата и да седне някъде в едно студио и какво да каже? Е, имена. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Паузата за националния отбор и знаете, че е време за подкасти в нашия канал и ние ви обещахме един любопитен гост, а сме хора, които държим на нашата дума. Изключително много се радвам, че в момента в нашето студио гост е бившият административен директор на ЦСКА Николай Дончев. Ники, благодаря ти, че през много перипетии, през които няма да влизаме в нашия разговор, да, все пак успяваме да проведем нашия разговор в момента. Аз също се радвам, Тео. Поздравявам ЦСКА-рите и всички, които ни гледат. И се надявам да стане едно добро предаване, както повечето предавания, които вие правите. Благодаря за което. На първо място мисля, че за нашата аудитория ще бъде важно да научи малко повече за теб, тъй като по-любознателните, може би вече за съжалението и аз влизам малко в тази категория, но и малко по-възрастните фенове си те спомнят преди 20 години, когато беше административен директор, но все пак давам ти една възможност за едни уводни думи да се представиш свързан с ЦСКА и твоята дейност в клуба преди време. Знаеш ли, аз се занимавам в последните, така ще отговоря на въпроса, последните години с тренинг продажби. Обучавам хората да продават различни неща на други хора. Дай думата на клиента, защото той обича най-много да говори за себе си. И го слушай. Така че, давайки ми на мен думата да говоря за себе си, може да, не знам, имаме ли 3 часа? 4-5, на то микрофона ще замине на около втория, да знаеш. В рамките на шегата. Вие сега, нещата се случиха в Германия по така низ от обстоятелства. Запознах се с Емил Костадинов. Говоря за футболните ми така, приключения и присъствие в ЦСКА. Докато беше футболист на Байерн Мюнхен. Аз работех в български отдел на Радио Свободна Европа. И направих едно интервю с Емо Костадинов. И така, останахме във връзка. След това той напусна Байерн Мюнхен, замина ми се за Мексико и както иде. И в един хубав момент се свързах с него и по някакви причини и контакти, които аз бях създал с спортни журналисти в местните вестници в Мюнхен, стигнахме до няколко менеджера, които всъщност се оказаха доста интересни контакти, защото по този начин Емо Костадинов започна да работи в Майнц 05, тогава във втора лига. И по тази, как да кажа, линия или връзка на съдбата, пък се запознах с Лъчо Танов, който мой менеджер. И така, това приключи бързо. Емо беше ми за полусезон, един полусезон в Майнц. И една година по-късно аз се върнах в България с други идеи и останах, как да кажа, така свободен за някакви нови задачи. Така се случи. Обадих се на Лъчо Танев, вика, бе, Лъчо, нещо, имаше някаква идея да работя за теб или все пак перфектен немски и така нататък. Лъчо каза, бе, сега, при мен не, обаче знам, че в ЦСКА търсят разтропан човек. Ще те свържа с Стойчо Младенов и така се случи. Отидох на интервю при Стойчо Младенов, влизам на армията в стаичката и вътре гледам мои идоли, клуб звезди. Стойчо, Ради Здравков, Мето Томанов и бате Стоян Йорданов. Той беше треньор на вратарите. И това беше едно такова особено интервю, защото имаше недоверие към мене.
Както и да е, взехаме на работа в ЦСКА, но най-любопитното е, че няколко дена след като аз започнах, ми се обажда изпълнителен директор и знаеш ли какво казвам? Николай, ще трябва да минеш през детектор на лъжата. При което аз останах супер изненадан. Какво престъпление си направил, за да минаваш през детектор на лъжата. Но няма шега. Той каза, ви сега ти имаш достъп до всички документи, свързани с контрактите на футболистите. Техните карти са там, които са супер важни, нали, които се съхраняваха в една каса. И аз имах ключ за тази каса. И след като работи за нови холдинг, такъв е реда. Значи идеята е била на Васил Бошков да минеш детектор на лъжата. На изпълнителния директор на ЦСКА Лазар, не знам какъв беше. Василев, да. И минаха на детектор на лъжата, накичиха ме с едни неща. Въпросите бяха от рода на защо си в ЦСКА, агент ли си на Левски, агент ли си на Държавна сигурност, агент ли си на немската Държавна сигурност. И в този ред на мисли бяха тези въпроси. И така, издържах детектора, защото нямаше какво да крия. И така се озовах в, така, в гнездото на осите, както се казва. Което за мен беше страхотно преживяване. Ние си говорихме в нашия предварителен разговор за точно това гнездо на оси, което може би... Добрия смисъл го казах. Да, да. Което иносказателно, като че ли, някакси прехвърляйки нещата и в настоящето, ние ще поскачаме между настоящето и миналото. Да, разбира се. Започна като че ли отново да се проявява в нашия клуб, главно свързано с това, че хората, които ти спомена, визирам най-вече Методи Томов, Ради Здравков, отново са в клуба, както и преди и сега. Някакси, как намираш тяхната роля? Като човек, който е работил с тях, може би червените фенове наистина биха искали да знаят какво може да се очаква от тях като компетенция, като възможности. Ви сега, има нещо много важно, което трябва да уточним. Базирайки се на мой опит, аз винаги съм се стремял да бъда много внимателен с оценките. А не говоря за похвала или критика. Значи похвалата и критиката винаги имат една посока. Отгоре надолу. Някой може да те критикува, ако ти е шеф. Той също може да те похвали. Но ти шефа си не можеш да го похвалиш, да кажеш, браво, как добре се свърши работа. Така че оценката също е нещо, което е много субективно и лично. Аз обаче мога да говоря по-скоро от емоционалната страна на този въпрос. И ти благодаря, че го зададе. Безумие беше това, което 8-9 години се случваше с легенди и ветерани на ЦСКА, които бяха оставени извън, как да кажа, социалния живот на клуба. Това са хора, които са дали живота си за този клуб, най-добрите си години и в един момент, по някакви причини, ти ги оставяш извън този социален живот. Нека не забравяме и унизителната да го наречем албум или книга за 70-та годишина, където там липсваха и Ради, Спас Дживизов. Това са лица, които са футболисти, които са били лица на този клуб. И аз изключително се радвам за това, че моя добър приятел Мето Томанов, бих казал същото и за Ради, въпреки че нашите отношения малко се охладиха след като ЦСКА така се трансформира в различен клуб от този, който си представят много хора. Имам предвид това, че припознахме частично Литекс, което е истината и няма какво да го крием. Това беше така. Но то е било за доброто на клуба, както се вижда в момента. Какво могат да дадат тези хора на ЦСКА? В момента ЦСКА има изключителна въпиюща нужда от авторитети, имена и ЦСКА-рска кръв, така да го наречем. Нещо, което го нямаше 9 години.
с цялото ми уважение към господин Гриша Ганчев. Аз съм водил с него един-два разговора по някакви други теми. И в край на краищата това, което той направи за клуба, не беше никак малко. Но капсулирането в едно ядро от хора, които са негови приближени, изолирането на легендите и оставяйки само Джони, частично Майкъла, лека му пръст на бате Петю Жеков и така нататък, знаеме и хората, които са около ЦСКА в момента. Това беше груба грешка, защото няма как ти да имаш бъдеще, написано беше на един от бусовете на ЦСКА. Няма бъдеще без история, ако не се върши. Точно така. Ти няма как на какво да стъпиш в миналото, за да градиш бъдещето. Бъдещето се гради на спомени и емоции. Нали така? Фактите са факти, ма ти можеш да ги разгледаш по един начин, аз по друг, но емоцията е обща. Ние обичаме ЦСКА. И тези хора са ни нужни. А какви професионалисти са Ради и Мето, те са го доказали, защото ти им питаш за тях, нали? Те са го доказали през годините и аз смятам, че ако трябва да бъда честен, Ради Здравков беше в много голяма помощ на Стойчо Младенов по отношение на нещата, свързани с играта. В смисъл, той беше човек, който беше винаги около него на мачовете, от лявото му рамо и така нататък. Мето, който доказа и в клуба от Разград, нали, какъв поглед има за играчи и така нататък. Доставяме, че Ради Здравко също беше и скаут, който също с Мето обикаляха денем и нощем южноамерикански страни, гледаха матч след матч и доведоха също читави футболисти. Това само да уточним за аудиторията, понеже отново подскочихме, пак си говорим периода 2002-2003, точно когато така. Те тримата бяха един екип точно така. В шампионски сезон. Те бяха точно така този екип, който направи ЦСКА шампион 2003. И понеже видяхме в последния матч, също така, че и Стойчо Младенов беше на трибуните, веднага излязоха много коментари, свързани с отново онзи сезон 2002-2003, в който ние станахме шампиони, то с доста сериозна разлика. След това и следващата титла при Стойчо Младенов даже без още по-голяма разлика. Но тогава настъпи един разрив в взаимоотношенията между Стойчо от една страна и Методи Томанов и Ради Здравков от друга, която много хора сега си зададоха въпроса, ама тези хора могат ли евентуално, нали, отваряме скобата, евентуално да работят заедно. Като човек, който реално беше пряк свидетел на това, което се случи, можеш ли да разкажеш точно всъщност каква беше ябълката на раздора тогава? Всеки конфликт има две страни и всеки е прав за себе си. Аз лично не съм бил чак толкова вътре в нещата, но мога да кажа, че бях достатъчно надълбоко запознат с това какво се е случило. Цялата работа е там, че с две думи Мето Томанов и Ради Здравков предлагаха различни футболисти. След тези усилия, които са положили да ги гледат и това са огромни енергии, които са хвърлени. И в края на края ще се оказа, че някой друг води други футболисти в ЦСКА. А отговорността за тия футболисти изведнъж в едно интервю един човек, който вече не е сред нас, казва, ами те Ради и Мето го доведоха. Не го помня кой е този футболист, но знам, че тогава това взриви нещата. Нали? Оттам тръгна всичко. Сега, какво се е случило през годините, не знам, но аз лично смятам, че първо, оттекла е много вода, както се казва от тогава. Второ, това са мъже, професионалисти, интелигентни хора и едва ли някъде някога си е имало някакъв конфликт, който сега би могъл да попречи те да работят заедно. Ако зададем въпроса, който в момента много често се задава, има ли Стойчо Младенов място в ЦСКА, аз смятам, че такъв въпрос изобщо не бива да се задава. Защото Стойчо Младенов
е част от историята на този велик клуб и то водеща фигура. А какво биха могли да дадат заедно, вече лежи в звездите. Това ние не можем да го знаем. Но пак казвам, ние имаме нужда от ЦСКА-рска кръв. Сега, че кой по-малко или повече е нарушил някои неписани морални правила и че Стойчо отишъл в... мисля, че и Ради беше там числото и тримата бяха там. В края на краищата това са неща, които човек взима през живота си решения, които съдбата му предлага и той трябва да каже да или не. Съобразени с ситуацията, в която ти се намираш сега, а не глобалната. Това, че са работили за друг клуб, Ради е работил също и за Лудогорец и какво това. В края на краищата ние пак казвам, ние трябва да гледаме назад основното и да мислим за това, че ЦСКА-рската емоция, тя може да се състои и да се развива и да се предава към нашите деца и техните и внуци, може да се предава само когато имаме тези живи легенди, които продължават да носят този дух. След това ще дойдат след тях има други легенди, нали, да ги изброявам, Тошко Янчев, Ицо Янев, ето сега и Томаш, който се развива като треньор и така нататък, Вили Димитров. Това са гениални футболисти. Нали, така че да търсим сега, това е типично между другото за нашия менталитет. Аз помна, няма да ти простя. А това не е хубаво. Защото в края на краища, кой си ти да прощаваш и да обвиняваш? Ами, ето, аз съм в някаква нужда. Предлага ми се работа. Ами, разбираш, че започна работа. Но си се държал по този начин, коректно и никога не си нападал този клуб. Не съм чул нито един от тези хора, включително и Спас Дживизо, който също работеше за лоша дума, казана срещу ЦСКА. Ако това се е случило, ако ти си станал предател в този смисъл на думата, нали, в кавички казвам, тогава може да има някаква основание ние да ги съдим. Но пак казвам, кои сме ние? В края на краища ние сме фенове и нас ни води, повтарям се, емоцията към ЦСКА, любовта към ЦСКА. И ставайки дума все пак за конкретния пример, тъй като ви изказахте едната гледна точка. Да. Много хора, тук си признавам, че и аз влизам в това число, няма как, примерно, да сложим на равни нога в този спор Методоманов, Ради Здравков и Стойчо Младенов, защото Стойчо Младенов като фигура, ясно, като футболист и като треньор е безспорно една от най-големите легенди, но той притежаваше и притежава и в момента една много сериозна харизма, свързана с него, която по една или друга причина, другите фигури, това не го казвам в негативен аспект, не я притежават чак толкова. И именно това, че той отиде да работи в отбора на Бистрица, нарани страшно много феновете. Именно и защото те по този начин му вярваха и отивайки да работи, неговата позиция там беше много несигурна от към ясни задължения от рода на нещо технически директор. И когато се излизаше вече и се говореше за обединения, за единен ЦСКА, то това нещо, поне според мен, изключително много подразни хората. И когато ти си имал толкова сериозна харизма сред червената общност, да, и тя по един начин, фигура, да, точно си изключително обичана фигура, да, най-нормалното нещо е емоционалната реакция на това действие да бъде много по-сериозна. И на база именно на тази харизма и дори ако щете на тези няколко интервюта, където не ставаше ясно точно какво се визира под единен, обединен ЦСКА, защото да си го кажем честно, много фенове не могат вече да възприемат каквото и да било обединение с другия клуб. Разбира се. От тази гледна точка, дори като едно преминаване все пак и някакси прелистване на страницата, не смятате ли, че по един или друг начин все пак някакъв тип извинение е необходим на база именно тази харизма, която споменах? Има два аспекта. За мен. Все пак ние тук имаме субективно мнение и го споделяме с нашите уважавани зрители. Първо, не придаваме ли малко супер голяма тежест на това отборче от Бистрица?
ние не легитимираме ли тук по този начин за това, че там са работили наши хора, така да го кажем, и ние сега да ги отхвърлим, ние не ги ли легитимираме тях като някакъв наистина реален клуб? И те не са. Това са една измислена, как да кажа, група хора, които са се нарекли ЦСКА, водени там от един менеджер и двама-трима други хора, намерили са спонсор и участват в първенството. Как ще се обединяваш с тези? Какви са те? Това не е някакъв автентичен, извинявам се, ЦСКА, и ние да сме се разделили на две и сега да се обединим. Все едно да се обединим с Ботев Пловдив. Ама хайца, Ботев Пловдив е с история и с традиции. Това са едно нищо и половина. Те ще продължават да дразнят. Ето миналата година каква беля стана с тях и така нататък. Помниме и мача, в който Турицов изпусна дуспата, пак ни бяха спънка. Това им е целта. Те са създадени, за да пречат на реалния ЦСКА. И когато ние започнем сега да се вглеждаме в миналото и да търсиме кой защо бил работил за тях, и да отхвърляме заслугите на тези хора, които са няколко човека, които са наши легенди, само защото са били там за кратко, това за мен не е много окей. И наистина прав сте, нека да спрем да им обръщаме дори толкова внимание в нашия разговор. Точно така. Вие споменахте нещо много интересно, именно думата компетентност, и затова ми се ще да завъртя разговора към настоящето на нашия клуб. В предварителния разговор ние точно си говорихме за промените, които настъпиха и настъпват от някъде септември месец насам. Видяхме, че с времето Стоян Орманджиев беше, да си го кажем директно, напуснат. Той си напусна, но по-скоро изглежда, че го напуснаха. Виждаме, че и Филип Филипов вече е в една много по-маргинална роля. Той дори интервюта не дава. Интересно ми е от вашия и професионален опит като човек, който е работил и в ЦСКА, според вас какво ни им се получи? Дали някакси ни им липсваше именно този авторитет или може би и компетентност в момента, в който поеха клуба? Нали, технически, всъщност може и като един допълнителен въпрос, как вие със своя професионален опит малко разбрахте това разделение, кой какво точно прави, защото ние като фенове малко се чудахме, бе, кой за кое точно отговаря, дали просто цялата работа не се оказа една много голяма лъжица за тяхната уста? Знаете ли, в последните, ние сменяме обращението на вие, на ти, ама няма значение. Важното е, че се разпира. Аз ще продължа на ти. Знаеш ли, през годините, в които работех в Германия и България, аз минах през различни фирми. И там, това го казахме и в нашия кратък предварителен разговор, всъщност управлението на една фирма може да бъде по два начина. Единият начин се нарича слънчево управление. Тоест имаме едно слънце, то огрява навсякъде, и всички му се отчитат на него и никой няма право да взима никакви решения, да работи, да прави каквото и да било. Той трябва да пита слънцето. Това нещо го виждам и днеска в много български фирми. Не само български, между другото. Виждаме го в повечето футболни клубове. Едно лице, което взима решенията. Това го виждахме и в нашия клуб до преди няколко месеца. Визирайки управлението на Гриша Ганчев. Точно така. Той беше типично слънчево управление. Хубаво, слънцето се менеше с него и с сина му, нали? Но общо взето никой друг не можеше да взима решенията. Очевадно беше. Сега за пръв път от години ние имаме така нареченото планетарно управление на нашия клуб. Вижда се, че се делегира, нали, на различните планети, всеки да си отговаря за неговата, те пак дължат обяснение на слънцето, но тези планети имат една суверенност и самостоятелност. И това, което наблюдаваме, за мен е много така приятна изненада, но връщам се за въпроса за лицата, които вие назовахте или ти назова преди малко. За да си планета, трябва да имаш качества. Нали? Ако нямаш качества, си просто сателит.
И когато нямаш качествата, други планети те избутват от орбитата. Така се случи с това младо момче, Стоян Орманджиев, нито го знам, нито го познавам. Какви са му качествата, знам много добре, че виждам, че е интелигентен мъж, така умее да говори това, което съм виждал по пресконференции. За този другия директор не мога да кажа нищо. Той носи една откровена антипатичност за мен като човек. Той може да е много готин, но визуално той не носи, не, няма харизмата, както ти преди малко се изрази. Ай, като ти кажа всеки път в рамките на месец и половина, другата седмица и човек няма как да не агресира. И това поведение, нали, което в края на краищата. И това го направи този човек, как да кажа, не можа да влезе в сърцата на ЦСКА-рите. Това, между другото, са обаче доста тежки раници за носене. Да си директор в ЦСКА и то с натварен с такива задачи. Аз тогава като административен директор, което не се наричат го даже администратор, имах толкова много задачи, свързани с административни, с самия отбор. Аз отговарях за много неща, които са свързани. Включително за това да отидеш преди това да провериш хотела, защото такива бяха изискванията на Стойчо Младенов, да кажеш в хотела на готвача, иска месото да бъде оттам и оттам доставено, а не еди какво си, нали, за да си сигурен, че няма да си извинявам се да ги хване разстройство точно за матча. Нали, това са неща, които се контролират. Това са неща скрити от публиката. Това са си отговорности. А какво остава? Да говорим за това какви футболисти ще трябва да бъдат привлечени. И мене това, което най-много ме очуди, беше как още тогава не взеха Мето Томанов, а някакъв никому неизвестен човек. Нали, без да ми се обижда. Нито го е чувал. Някой нито го знае, може би, някакъв кръг от негови познати или плътно свързани с футбола хора. Той и то се видя. Всяка година си сменяш клуба, ако му погледна човек историята, то се видя. Кипър, тук в България, Ботев, почти през 10 месеца смяна на работното място. Тук няма как да не вляза в критичен режим, нали, защото го виждаме с очите си колко време беше пропиляно. Как Томаш, когато пиеше кафе на уборище с Бербатов, никой не отиде да го дръпне от кафето и да каже заповядай, почваш. А изчакаха да влезе в Варна и след това да се платят 200 000, ако е вярно, обезщетение за него. Това какво е? Това е пълно безумие. И решенията, които се взимат, пак казвам, на планетарно ниво, трябва да се взимат от хора, които имат вече опита и могат да бъдат планетите. Другото е, пак този, който отгоре, той да се взима решенията и да не се доверява никому. Но виждаме, че тази система ще остане в ЦСКА. Ето сега има нов директор, изпълнителен и така нататък. Така виждам човек с качества и с някакъв размах. Нали? Надяваме се нещата да потръгнат, защото по този начин, по който до сега се бяха организирали за тази половин година, се оказа, че няма как да стане. Другото, което за мен е също много важно, е, че се даде, повтарям се и се потретвам, даде се път на легендите на ЦСКА да се върнат обратно. А феновете, кой ги харесва, кой не ги харесва, нали се сещаш, че винаги ще има някой, който да не те харесва. Нали? Край на краищата, ние трябва да гледаме глобално. И дори да си нещо лично обиден от някой, пак трябва да го загърбиш това и да се опиташ да гледаш нещата, да виждаш нещата в цялото им измерение. Легендите на ЦСКА имат място в ЦСКА и аз ако бях на местото на тези хора, сега щях да издам един албум за 75-та, не знам кога се пада. Това беше 70-та, 70-та, обаче беше 2018-та, така че вече 70... Да, значи... До годината става 77. 7, да. Но във всички случаи трябва да се намери някакъв начин да се издаде отново един периодичен такъв алманах, както го казват. Не знам как се казва, албум. Или да се намери повод. И тези хора да се върнат там, където има мястото, в този албум. И споменавайки различния тип
управление, като един малко страничен въпрос, след да. Който ще задам още един по-главен. Споменахме управлението на Гриша Ганчев като класическо около слънцето. Любопитно ми е, като човек, който е работил при Васил Бошков, там подобно ли беше, защото ми направи впечатление няколко пъти, че вие споменахте много сериозната роля, която имал Стойчо Младенов. И идеята е по ваше време. Пак ли от най-горе се взимаха изцяло решение или все пак имаше малко по-различна структура? Господин Бошков е имал със сигурност последната дума, но при него нямаше как това да се случи. Там беше едно подобно планетарно управление. Имаше един изпълнителен директор, имаше си спортен менеджер, какъвто беше Стойчо Младенов. Той беше и треньор, и спортен директор, мисля, организира. Всичко свързано с спортната част минаваше през него и през екипа му. Разбира се, включително си имаше един човек, който беше директор на стадиона. Аз няма да го забравя. Той беше един много неуморен, работлив човек, защото оная кочина, каквато беше, там се трябваше нещо да се прави, някакви ремонти и така нататък. Говоря за старата армия, колкото и да я обичахме, така каквато беше. Така че там нямаше как Бошков, който е имал 65 бизнеса по това време, примерно казвам, да се занимава с дребните футболни неща в ЦСКА. И съответно не е ли именно точно това най-нормалното нещо, тъй като в момента, нали, собственика да го наречем в сянка, защото така да. Сегодно, за почти всички сте ясно, че си говорим за Валтер Папаските, отново имаше особено лятото, много призиви, ама да излезе от собственика и да си каже, добре, човек, който има бизнес, дори да си го кажем често, много по-високо ниво от ЦСКА, на много по-високо ниво от българския футбол, да излезе да ти се обяснява защо отбора е паднал от Арда и от Славия. Въпросът ми тук е, ние също и като футболно общество, достигнали ли сме момента, в който спокойно да можем да гледаме на този планетарен тип управление, а не постоянно да искаме краля слънце, ела тук сами кажи, управи ти проблема. Необходима е голяма доза наивност, за да и така, как да кажа, детска вяра и наивност, да очакваш един човек, който в момента се е заел с това да направи ЦСКА отново велик клуб, строи стадион, дал е карт-бланш на хора, които са много добре платени да си вършат работата, той да излезе пред камерата и да седне някъде в едно студио и какво да каже? Е, имена. В профил и в анфас. Както вие казахте, ако каже да направи ЦСКА велик клуб в кръга на шегата, да очакваме се едно Доналд Тръмп да ни е станал президент. Ами, това е в един хубав момент. Трябва да си дадем сметка, че има неща, които се случват. Как да кажа? Зад кулисите в театъра. Ма не казвам зад кулисия в негативния смисъл на думата, защото аз съм актьор по професия и знам какво става зад перденцето, кулисите. А винаги има неща, които се случват там. Важното е да се случва така, че да върви клуба напред. А защо до сега не се е появил господин Папаски? Това си е лично негово право. Той решава. Може пък да излезе и да направи едно новогодишно обращение към ЦСКА-рите. Аз би го препоръчал. Ние ще му се зарадваме много. Да го видим, че е жив и здрав и че е истински. Нали, защото вече всякакви легенди. Нали? Кой е та... Ето това е негативното. Ако пък той не се появи... Кой всъщност е, ама той дали не е поставено лице? И ето така се случват нещата. Но наистина това си е негово лично право. От друга гледна точка... имаме лица, към които ние да се обърнеме и да попитаме защо отбора не играе. Значи първото нещо, което трябва да направят журналистите, е да попитат тези, които са организирали в момента политиката на привличане на футболисти в ЦСКА през това лято, защо тези футболисти са тук и защо има такива качества. Ето виждаме, сега това е поредният треньор. Хайде да не броим непременно Стипич, той беше за малко и още не знаеше ментално къде се намира. Но ето Томаш е човек, който е израснал на армията. Познавам го добре, сериозен мъж. Не съм го виждал отдавна, но така аз му симпатизирам. Ами той не може да се оправи. Защото тук става въпрос за проблеми, които са дълбоко, дълбоко
заседнали, напластени в главите на тези футболисти. Голяма част от тях не могат да се отърсят от това нещо. И явно, каквото и да е това нещо, аз не го знам кое е това, което спъва, защото виж, без психика нищо не може да стане. Но явно нещо се случва. И пак в предварителен разговор се заговорихме за юга, който пак по някаква причина голяма група от ЦСКА-рите не го харесват. Той бил човек на Гриша Ганчев. Абе, първо ти откъде знаеш, че е така? Чул, не дочул. Леля Пенка от Гефхот каза, че той е човек на ЦСКА. На Гриша Ганчев и вреди на ЦСКА. Ама, първо, това така ли е? Второ, имаш един много добре платен, здрав, прав футболист. На тази криза, която виждаме в защитата и в средната линия на отбора, да го държиш да подритва топка с юношите на 16 години, това е, какво е това? Остави парите. Край на краищата има някакви неща, които се случват, ние не знаем защо се случват. И един не излезе да каже, а Моси Юга не играе в ЦСКА, защото първо това, второ това, трето това. Ето това е много кофти за ЦСКА-рите, за нас, защото до сега се нагледахме на 8-9 години мълчание, скрито покрито, никой не казва нищо, държаха се към нас като към някакви, не да знам как да го нарека. Вие, феновете, не ни интересувате. Ама ние сме част от този клуб. Значи, за да има клуб, кажи ми, според тебе, какво трябва да има? Първо и най-важно нещо, какво трябва да има? Силна структура най-вече. Ясно изяснена структура, в която да има така силни фигури. Материална база, правиме я. И третото нещо е публика. Да. Любов трябва да има към този клуб от хиляди, дай Боже, милиони хора. Ами, когато ние сме част от тая цялата игра, не може да се държиш към нас като към някакви кретени. Или, абе, аз не казвам, че е било така. Просто казвам, че не приемам това отношение. И затова в този момент има неща, които висят със страшна сила, въпроси, свързани включително персонални, ето за Юга. Абе, излез и кажи две думи, бе. Той човек не играе, защото прави някакви неща, бърка се в работа на треньора, създава интриги, абе, измисли нещо, кажи такова, така. Друг е въпросът дали може Юга да се защити, ако го обвини някой. Нали, защото това пак са някакви спекулации. И ако те не върнат този човек в отбора сега, когато са едни от най-тежките мачове, значи има нещо, което ние не знаем. И ставайки дума именно за тежките решения, които трябва да се взимат от компетентни и авторитетни хора, зададох предишните въпроси именно с идеята да определим фигурата спортен директор. И по какъв начин именно факта, че дълги години в България с повечето клубове ние дадохме в нашия разговор, пример с Гриша Ганчев, може да даде примери, примерно с Крушарски сега, който си коли и беси по един абсолютно аборигенски направо начин, да се каже. Да. Този Спартак Варна, дето просто си реши, че си тръгва и до там. Обиден, да. И примери много. Не се ли създаде една липса, един вакуум на качествени именно спортни директори, които да са независими и по този начин да оформят една лична компетенция във всички български клубове и в момента да има такъв глад на кадри. И поради тази причина в момента дори и ние известно време да търсим такъв и все още, да кажем по-нежно, да не бъде напуснат още Филип Филипов, въпреки че може би е въпрос на време, именно поради крайно грешното мислене в толкова много клубове и собственици, че той собственика влиза, прочита кафето и вика, сега дневния ред и спортният директор обикновено се превръщаше, да си го кажем честно, в бивш футболист, който е там да подпише няколко листчета и както то се превърна в, то не само градска легенда, но буквално Филип Филипов беше лицето за еконт, общо взето да му върнеш пратката. Сега да не го принизяваме до там. Човека сигурно е свършил много работа. Той на мене ми изглежда, колкото пак каза на мене, не ми носи симпатичност, но
Изглежда ми като работлив човек и човек, който се е грижил за това да си изпълнява някакви задачи. Първо, във всяка една структура, според мен, аз говоря глобално, не говоря за футбола, защото не съм някакъв футболен човек и експерт. Аз съм по-скоро търговски експерт. Във всяка една фирма, ролята на един търговски директор, да го кажем както е спортният директор в това, е различна. При едната фирма, търговският директор, самия той обикаля по клиенти и така, дава личен пример и води екип. В друга фирма той седи зад лаптопчето и упражнява контрол и така нататък. Тоест спортният директор във всеки един клуб, според мен, има различни функции. Първо трябва да се изясни въпроса, а това не може да го изясним аз и ти в момента. Има ли нужда от спортен директор в ЦСКА в момента? И какво би свършил той? Кому би бил полезен? На треньора, на скаутите, които вече ги знаеме, нали, Мето и Ради Здравков, на новия директор, на собственика, но той какво би свършил този спортен директор? Повече от това, което могат тези взети заедно да свършат по най-добрия начин. И ако има нужда от такова лице, ами ето имахме опита с онзи, който беше Джарета, да, от италианца, от външен, Уолфорд. Той, да, той независим и какво се оказа? Нещо промени ли се? Е, докара под найем едни двама. Да, ама... това беше. Единия се отказа от футбола след това. Затова говоря, че тук имаме в момента качествени хора в клуба вече, които разбират от това кой футболист става за ЦСКА, и аз съм сигурен, че още през зимната пауза ще видим резултата от тази работа. Това трябва да се прецени. Трябва ли такъв директор, той дали ще бъде лицето на спортното лице на клуба, той трябва да бъде някакъв авторитет, който и да е според мен. Труден е този въпрос. А това, че аз не мога да се сета в момента някое лице, което той трябва да бъде и припознат от публиката, и то наистина безпрекословно, на 100%, не мога да кажа, не се сещам за такъв човек, който да бъде подходящ за ЦСКА в момента като спортен директор. И няма как обаче да не продължим с сложните въпроси. Един от тях безспорно е все пак чисто и футболно, според вас, на какво се дължи факта, че този сезон нещата просто не се получават и ЦСКА е на незавидното 8-мо място, намирайки се на вече 20 плюс точки от Лудогорец ноември месец? На мен в началото ми намирисваше, както на много ЦСКАри, на бойкот футболистите, защото това... Първо се сещаме за това, феновете. Нали? Абе, тия бойкотират, тия искат да махнат треньора и така нататък. Според мен това не е причината. Лично аз, гледайки мачовете, и ето последния, в който допуснахме гол, той си беше много нещастен гол, защото такава топка влиза един път на 55 години. Нали? Но ето, че се случи. Самия менталитет, който е възпитан в футболистите в последните години, ядрото на тези футболисти, това го знаят всички ЦСКАри, е ядро, което е създадено преди няколко години. И норвежците, и Босато, и така нататък. Това са си хора, които си имат техните си представи. Те преживяха доста треньори. Ето дори са новите футболисти, които дойдоха през лятото, и на тях това вече им е втори треньор, нали така? Сашо Томас. Така че според мен има нещо, което е свързано с психиката и тази игра, тази несигурност, в края на краища откъде идва сигурността? Тя идва с успеха. Работиш, успяваш, самочувствието ти укрепва, продължаваш. Както в търговията. Днеска продавам, на този, утре на този, третия път ще ми бъде много по-лесен, защото знам, че ще продам. И знаеш, че си имал и успех преди това. За това говорим. Не им се случи нищо на тези момчета радостно. Не взеха нито една шампионска титла. Играха години наред тук и в края на края ще се оказа, че са си взимали само заплатите. За тях самите това, като история на тяхната биография, не е добре.
то и за нас като клуб това не е толкова добре. Разбира се. И няма как тогава да не преминем и към една тема, която знам, че е доста важна за вас, но липсата на титли, липсата на успехи, някак си дискредитирането на феновете през тези години, липсата на легенди, дори сега първоначалното назначаване на фигури на ключови постове, които не се справят, удря по едно изключително важно нещо за един клуб, а именно неговия авторитет, за което знам, че ви имате едно по-специално мнение. Защо според вас клуба, дори ще дам много абстрактен пример, но загуби авторитета си до степен, до която примерно Крумовград пада с 2-0 до 70-та минута и въпреки това, вярно, по много случайен начин, даже без толкова да ни натискат, но може да си повярва, че може да изравни и изравнява до 2-2. Тук смесихме нещата. Защо? Защото ние говорим тук за футболния авторитет. Тоест на тези момчета в ЦСКА никой не им цепи, какво беше? Басман. Как да се казва. Изобщо не ги вълнува, че били ЦСКА. И си ги мачкат здраво. Който ги хване. Не, ама това не е от тази година. Но сега е било винаги така. Скача се здраво на ЦСКА, ти може си на предпоследно място, обаче правиш, даваш в мача на живота си всичко на живот и смърт, както се казва. Ако говорим обаче за авторитета на клуба ЦСКА като глобално, как да кажа, глобална планета, този авторитет е загубен през годините още, да не се връщаме толкова назад. За тая цел трябва да поканим Георги Атанасов. Нали, той ще е наш гост. Да, знам много добре. Има симпатизиран. Той може да каже много неща от историята. Но този клуб е започнал да губи от своя авторитет през годините, за да се стигне до там, да се опитат да ни закрият, да ни фалират. Защото това си беше целенасочен опит. След Титан, да уточним. След това говорим, след Перничките. След това, когато Гриша Ганчев взе клуба, тази тенденция продължи. Защо продължи? Мое мнение. Той се капсулира със своите 5 човека. Там Трифо, не знам какъв беше, сина му и още няколко Стойчо човека. Стоял. Да, Стойчо. Капсулира се. Не разви никакви връзки с околния свят ЦСКА-рския. Легендите се отдръпнаха и от тук нататък клуба вече олекна тотално. Въпреки това, той какви пари е давал в ЦСКА, купуването на емблемата, нека все пак да не говорим негативно глобално за Гриша Ганчев, защото той ни се храни. Може би днеска нямаше да си говорим за това ЦСКА. Да, минахме през много обиди, през много, подигравки. Литекс и до днеска се кряка тук, там по стадионите Литексте, но не сме Литекс. Не сме. Ние сме ЦСКА и това се видя от цяла България. Така че самия факт, че се върнаха при нас тези легенди, които са работили за Лудогорец и за това отборче от Бистрица, значи, че те самите с идването си в ЦСКА припознаха този клуб окончателно и завинаги. И авторитета, този, който го имаше по времето на Бошков, аз съм го виждал, господин Бошков, как влиза в стаята на съдиите след един матч в Ловеч. Не исках да съм там. Ако не го беше удържала охраната, не знам какво ще стане с съдиите. Те тогава ни отрязаха главата. В смисъл, човека също милееше за клуба. Но на Бошков ме имаха страх. И в онея години. И имаше респект. Откакто се появи това чудо, тази зелена отрова, както аз се наричам, от Разград, всичко приключи. Както виждате, беше приключен и вечния враг. По същия начин, загуба на авторитет. Никой не ги брои за живи, както и нас. И това беше през годините. Напоследък вече се случват малко по-различни неща и при тях, както и при нас. Надявам се авторитета да се върне
на клуба да се върне в обществото, по просто спортната общественост. И това ще се случи единствено тогава, когато се не играе този човек от Разград и каже, абе стигат ми 28 титли, хайде да почивам. Така че имаме още около 15 години да го чакаме. Шегувам се, разбира се, но да се надяваме, че скоро нещата ще се променят. Така че ние сме длъжни самите ние да работим за, и с това завършвам аз, да работим за авторитета на този клуб, защото ти като поведение, като фен, като отношение, ти трябва да показваш класа, достоинство и чест. Това е, което ние трябва да показваме всеки един от нас. Друг е въпросът вече от самия клуб ЦСКА, как те ще се справят с този проблем, защото там трябва някой, който, както се казва, нека Стойчо Младенов да тропне по масата и да каже, ние сме шампиони, защото отминаха и тези години. Но просто авторитета се губи много бързо и се гради много, много бавно. Преминаваме само към финалната част от нашия разговор, който е свързан с въпросите на нашите членове. Драги приятели, както знаете, едно от предимствата на нашия канал, ако решите да станете член, е да зададете своите въпроси към нашия гост. И първият въпрос е от Илия Колаксазов. Сега, той задава въпрос, който е малко след вашия период на работа, но пак е свързан с периода на управление на Васил Божков. Моят въпрос, казва Илия, е как се стигна до загубата на титлата в сезон 2005-2006 след 7 точки преднина на полусезона? Знаем, че тогава пак има някакси много градски легенди за това дали ние всъщност подарихме онази титла на Левски след техния рейд в Европа да вляза Шампионска лига. Аз си мисля и друго. На уважавания Илия ще му кажа да погледне малко в по-близкото бъдеще. Защо Али Сол би оная дуспа пред сектор Г в облаците? Ако я беше вкарал, ставахме шампиони. Помним ли този момент? 2017 или коя беше 2018 там? Беше 3 или 4 мача преди края на и му показаха сезона. Лицето камерите и той след това почна да плаче. Ма той плачеше от стреса, защото са му казали да бие тая дуспа така. 100% го мисля. Дори стигам до много така особено, как да кажа, мнение, че и дуспата на Турицов не беше изпусната. И тя беше пратена там, да не е във вратата. Сега, това е мое мнение. Аз не обвинявам никого и не казвам нищо. Става такива неща. Но така се натрупа това недоверие. Тръгвайки още от онези години, когато тези 6 точки бяха стопени и така нататък. И това продължи за много голямо съжаление и през ерата на Гриша Ганче. За голямо съжаление. Останаха много съмнения, че в последния момент ето сега сме шампиони и става някакъв съкътлък, както се казва, и пак не сме. И пак сме втори. Ето това е нещо, което много се надявам от тук нататък да няма такива съмнения. Сега поне сме си откровено слаби. Да, сега дори не можем да се приближим, да не сме на 20 точки. Истински. Втория въпрос е от Евстати Милев. Той има няколко въпроса. Драги приятели, това бяха въпросите от нашите членове. Ако желаете и вие да зададете вашите въпроси, не забравяйте да станете член. И като един финален въпрос, който ние задаваме на всеки един гост, обаче, кой е любимият спомен на Николай Донче, свързан с ЦСКА, който, както се казва, ще си го носи до гроб? Гола на Брито на Герена. Който беше реално се оказа и носказателно шампионски. Малко преди това Ренато Валвасори кършеше ръце. Той беше кондиционен. Кондиционен. Страхотен мъж. И само вика, кампионато. Замина шампионата и Брито дум и влез. Това ме направи супер щастлив. Бил съм и на матча с Байер Мюнхен, когато ги водехме с 3-0, и също голяма радост. На Стойчо също головете срещу Ливърпул, си ги спомням. Тогава бях в сектор Б. Нямаше как, нали, то стадиона беше фрашкан. Но този е изстрадан, защото аз бях вътре в самия клуб, в самия отбор.
изстрадана шампионска титла с този гол, така ми останало като страхотен спомен. Наистина, наистина много хубав спомен. Благодаря ви за разговора, който проведохме, и давам ви възможност за едни финални думи към червената общност, ако желаете. Какво мога да кажа друго, освен само ЦСКА, приятели? Никога не изневерявайте на сърцето си. Оставете всякакви... Не давам съвети и препоръки. Просто казвам мнение. Всякакви неща, които се говорят, пишат, забравете лошото. Дайте да вървим напред и да направим ЦСКА велик клуб. И от нас зависи. Само ЦСКА. Страхотни думи за финал. Благодаря ви за много хубавия разговор, който проведохме. И аз благодаря. Драги приятели, ако и на вас този разговор е харесал, не забравяйте да цъкнете палчето нагоре, всеки един лайк ни от полза, а също така и ако не желаете да пропуснете някое наше видео или предаване на живо, се абонирайте за нашия канал, натискайки камбанката отдолу. Ако желаете и вие да задавате въпроси, да подкрепите работата на нашия канал, винаги може да го направите, ако решите да станете и наш член, бутона е отдолу, може да видите всички предимства, а за хората с iPhone има линки в описанието, защото той не излиза в iPhone-а. Освен това, можете да видите линковете в социалните ни мрежи, Facebook, Instagram и сървъра ни в Discord, да ни последвате там, за да участвате в различни дискусии, които провеждаме на ежедневна основа. Надяваме се наистина, че след паузата за национални отбори ще направим един мини хубав финален спринт, с който поне леко да позамажем положението след безспорно не хубавата есен, която изкарваме. Надяваме се на по-хубави дни с нашия клуб и ще се видим скоро с нашите живи предавания. Благодарим ви, довиждане!